Добро утро! Рано сутринта, ден 4 от 7-те дена, в които да ходим малко повече от обикновено. За днес нямам предварително записано видео, затова реших да се включа накратко на живо и все още се разсънвам, може би си личи, че все още ми се спи, но с Рико вече сме в парка за нашата сутрешна разходка. Очертава се много хубав и много приятен ден и темата за днешното предизвикателство е ходи и се наслаждавай на живота. И не се шегувам. Вярвам, че нашата способност да забелязваме малките неща, да се радваме на малките неща, променя цялото ни отношение към деня и към това, което предстои, могат да го направят много по-хубав. И днес в София ще бъде доста затруднено движението, няма да има градски транспорт, може би за някой ще си е голямо предизвикателство и въпреки всичко, нека да си направим разходката и да намерим нещо, което да ни зареди, нещо, на което да се насладиме. Аз се наслаждавам на тишината и на така спокойствието в парка. След малко ще дойдат нашите приятели кучкарите, с които ще имаме хубаво време. Както всяка сутрин ще си поговорим, ще се позабавляваме и денят ще започне. Поздрави от мене, имайте прекрасен ден и нека да походиме малко повече.